Добър ден на всички! Много се радвам, че успяхме да напълним двора на музея в днешния за нас празничен ден. Гости имаме от детската градина, от училището. Господин кмета на Долна Оряховица, господин Байчев е при нас също. Лазаров ден е един от прекрасните пролетни празници. Той е предимно свързан с момите. Предвещава идването на Велик ден. Лазарките пеят, благославят всички домове за здраве, за щастие. Празника също предвещава настъпването на момичетата в една такава възраст, в която те показват, че са годни вече за омъжване. И живи и здрави да посрещнем нашите лазарки, които ще дойдат при нас с песен. Тук ми казаха, Лазаре, тук ми казаха, мома хубава, Лазаре, мома ги здрава. Мома хубава, Лазаре, мома ги здрава. Тук ми казаха, Лазаре, тук ми казаха, мома хубава, Лазаре, мома ги здрава. Мома хубава, Лазаре, мома ги здрава. Добър ден! Добър ден! Добър ден! Дошли! Добър ден, Степанте! Чакате ли гости? Чакаме гости, такива хубави момичета като вас. Добре сме ти дошли на този хубав празник, да ви попеем и потанцуваме за здраве и късмет на семейството ви, за плодородие и берекет през цялата година. Да даде Господ. Добре сме да сте живи и здрави. Добре сме те заварили, Степанке. На кого да попеем по-напред? Има ли в този дом момче, момиче, снаха, млади моми? Всичко има, и момче, и момиче, и млади снахи има. Лаленце се луле, лаленце се луле, на зелено ливаде, на зелено ливаде. Не е било лаленце, не е било лаленце, на е било детенце, на е било детенце. Майка му го будеше, майка му го будеше, и му милно думаше, и му милно думаше. Стани, стани, детенце, стани, стани, детенце, да погледаш лазарки, да погледаш лазарки. Гълът не бука в кит на градина, като не бука, бука и говори, че се е тролит пукнал, че ми е дошъл този ден Лазаров, че са излезли момите на сърце от Мегдана. Радна е баш момата, че ги заведе, поведе, във всеки дом въведе, да пеят още, да играят, здраве и плодородие да пожелаят. Абе, бое, бело, бое, тука ли си, дома ли си? Я отвари равни двори, чемшир, порти да влезнат Лазар. Тропай, Лазаре, на Янашкото дворище Лазаре. Шичи чехли разтропвай Лазаре, бели кърпи развявай Лазаре, пъстри рокли раздувай Лазаре, извади поле едно яйчице, да подариш на Лазар Лазаре. Време е да благословим пчелите и дръвчетата, да има берекет и Пчела медна хилядна, пчела се вила, възвила около круша, титуша, та и цветя береше да прави гъсти медове. Къде ние сме минали, родил се преродило, да на земята натегнало от два класа, путев жито, от два грозда, бъчва вино.
Хайде за здраве, берекет тази година. Повече моми, повече люлки, повече песни. И много здраве на млади и стари. Пролета дойде отново и донесе на света възкресение Христово, слънце, птички и цветя. Благодарим ти, стопанке, Господ здраве и сили и на теб да дава. До година да ви завари по-честити и по-богати. Браво, мили деца! Нека Господ и на вас да помага и да сте вечно усмихнати, както слънцето и пролетта и за Лазаров ден. Бъдете щастливи и весели. Утре е цветна цветница, утре е цветна цветница, днеска се Лазар празнуе, днеска се Лазар празнуе. Цъфна земята и светна, цъфна земята и светна, песен се чуе на дворо, песен се чуе на дворо. Летели ми са, летели ми са, летели, под небе до три гълъба, под небе до три гълъба. Каснали ми са, каснали ми са, каснали, у небестини дворове, у небестини дворове. Нека през цялата година да има здраве и берекет в Долна Оряховица, във всички семейства. Бъдете здрави и много щастливи! Благодаря ви за вас. Здравейте, Лазар! Здравейте! Благодарим, че посетихте нашия дом. Желаем ви здраве и много късмет. Виж как карат към нас. Да сте живи и здрави. В кошничката. Вики, другата кошничка. Другата кошничка. Благодаря. Изглеждат са червени и засмени. Да.